Здравейте, аниме фенове, и добре дошли на нашия аниме подкаст, където ще говорим за вашите и нашите любими анимета. Преди да започнем, разбира се, както винаги, ще споменем нашите партньори. Първо място Hobby Games, които имат специален линк за вас, откъдето може да си поръчате страхотни неща с отстъпка. За вас, за ваши приятели, чудесни подаръци стават. Следващите ни партньори са Mr. Pizza, които имат специален промокод ANIME15. При поръчка онлайн всички неща са с отстъпка 15%. Имаме и трети спонсор, Aurora Spray Art, които имат код ANIME10 при поръчка на рисунки. От тях получавате 10% отстъпка от поръчката. Аз съм вашата водеща, Тем, и днес ще говорим за един доста интересен герой от Наруто, именно Итачи Учиха. При нас е нашият гост. Здравейте. Нека той се представи. Казвам се Здравко. Гледам Наруто, може би от 18 години. И любимият ми персонаж е Итачи Учиха. За това и си тук с нас, разбира се. Предполагам. Кога всъщност какво научи от Наруто? Какво те накара да започнеш да го гледаш? Аз реално съм гледал Наруто преди да знам, че съм гледал Наруто. Може би 2005 година някъде, далечната 2005 година, имах първия ми досег с Наруто, който беше DVD на първия Наруто The Movie, който няма нищо общо с анимето. И може би някъде 3-4 години след това видях по една детска българска телевизия тогава трейлър за новото аниме, което ще пускат. И първата ми мисъл беше, какви са тия, ето копират Чаман Кинг, примерно. Не съм разбирал. И втори епизод някъде, от който изгледах и може би беше любов от пръв поглед и до сега не съм спирал. Мисля, че всички е било така. Да. То е пленяващо. Добре, каза, че любимият ти герой Итачи. Какво всъщност харесваш на него? Защо ти е любим? Като цяло комплексността на самия герой ми харесва, защото честно казано в аниметата има наблюдение, че главните герои би трябвало да са малко по-еднотипни, малко по-едноизмерни, така да се каже, доколкото Итачи според мен малко преодолява тези ограничения, главно защото не е от главните герои на самото аниме, а по-скоро е подкрепящ каст и може би самия вкус към така написани герои е малко по-обострен, отколкото към ваниловите, така да се каже. Да, повечето хора по някой път харесват по-сайд характер, защото са по-комплексни, по-интересни и е трудно да ги разбереш. Да, определено. Нека започнем всъщност от историята на Итачи, от началото. Това, което всъщност го изгражда като това, което е, как вижда войната на крехка възраст. Той е само на 4, когато всъщност се случва това. Какво мислиш за това изграждане на героя? Честно казвам, той самия Хирозен казва, че Итачи още на 4 години мисли като Хокаге. И може би самия му характер, отделно от това какво е бил изложен, е предразположен да бъде по този начин като герой. Вече самите премеждия, през които баща му го е прекарал като малък да го пуска на бойното поле да гледа хора как умират и да го получава за това нещо, може би с някаква, как да кажа, цел да изостри в него Шарингана и да го накара да бъде по-лоялен към клана си, за да го защитава. Това само е допринесло за по-бързото му развитие, но лично според мен просто самия персонаж си го е носил от начало в себе си. И то реално всъщност тази война го прави пацифист. Прави го да не иска да има война. По-скоро да. Лично аз в себе си намирам някакви сходства и може би това е една от първите причини, заради които харесвам героя, просто защото когато съм изложен на нещо, което ми е насаждано като някакво мнение, аз гледам да съм просто отвътре ми идва да мисля точно обратното. И това е един от така конекшените, които мога да опозная в Итачи. Самия факт, че той бил изложен на насилие от ранна детска възраст в 4 годишен и това карайки го да го мрази това нещо, да го избяга в абсолютно всички аспекти на живота, дори в начина му на стила му на бой, за мен е доста логично. Така че, да. Реално това може би го кара по пътя
кара го по пътя на един истински Хокаге, според мен. А дали поради причината, че той иска да спре войната, всъщност се старае да е това, което е? Той е гений реално. На крехка възраст също завършва академията и то много по-бързо от останалите. Или просто си е гениален като цяло? Това вече е малко спорен въпрос. Самата му цел да придобие възможно най-много сила, за да може да спре насилието, е доста логична. Но отново казвам, според мен лично, просто той си го е имал в себе си, имайки предвид и вече по-къснашните му сили след събуждането Мангекю Шарингана. Това са според мен и от най-силните способности в анимето. Не съм сигурен до ден днешен, има спекулации горе-долу как се отключват тези сили, защото за всеки герой са различни. Но според мен той си го е носил и по-скоро самия му характер ходи по стъпките на таланта му, отколкото обратното. Добре. Всъщност, какво мислиш за цялото му преживяване в академията? То е доста кратко. То е доста така easy mode. Честно казано, престоя му в академията, специално за придвижването на самата история, не играе чак такава роля, чисто от гледна точка на неговата история и неговите подбуди. По-скоро това е нещо, което е преживял като малък с войната. Според мен самия престой в академията показва на зрителите и на всички, които се интересуват и на читателите на мангата, горе-долу за какво и да реч с таланта на това момче. Просто за да бъде така излята една по-голяма картина за него, за да знаем как е стигнал до момента, в който го фащаме да се бие с Саске накрая. Може би малко избързвам, но да. Ще говорим по-подробно, да. Реално, според мен, важните и ключовите моменти в историята на Итачи не са толкова свързани с самите му успехи в академията, колкото преди това и малко след това, когато отключва Шарингана си и започва да тренира с едни други учиха, които сигурно ще засегнем по-късно. Да, ще ги засегнем. Всъщност, как реагира на сцената, където реално Итачи отключи Шарингана си? Защото тя е много знакова сцена и много интересна. Интересно беше как самия сюжет беше напаснат с участието на Обито и той, бидейки главно действащо лице, за да може да нанесе тази емоционална травма на Итачи, достатъчно да си отключи Шарингана. В интерес на истината, отново това мисля, че беше просто някакъв начин да се придвижи историята напред съгласно това какво представлява Итачи в днешно време, в времето, в което се разказва самата история на Наруто. Може би, ако бяха задълбочили малко повече в развитието на неговия екип, на момчето, което умира реално от неговия екип, за да разберем по-скоро каква им е връзката между тях двамата, защо той реагира толкова емоционално, тъй като според епизодите, които ги даваха заедно, аз лично не можах да разбера точно каква им е толкова дълбоката връзка, че да изпита такава силна емоция, че да отключи Шарингана си. Лично аз го отдавам просто на неговата хиперчувствителност и на голямото насилие, чрез което момчето си отиде реално от ръцете на Обито. Реално, поред мен, това беше съвсем логичният начин да се покаже как този човек прогресира от нормален генин в по-силния си етап, когато вече има Шаринган. Но наистина би ми било интересно, ако в последствие има някакви допълнителни информации, които излязат за Итачи, за да малко така да отмият и да дадат малко повече информация специално за това момче, което беше в неговия отбор, за момичето, за сенсея му. Има някаква информация, но лично според мен не е достатъчно добре излята. Или може би просто е факта, че Итачи е много чувствителен и не иска да вижда насилие. И това предполагам. Е нещо, което за момента и това е моята версия. Но просто така беше показано, според мен, че той възоснова на специално тази смърт. Да.
тъй като това момче все пак малко го подценяваше в началото. Даже го подиграваше в академията. Да. Но да, не съм сигурен точно каква беше схемата, така да се каже, с това убийство. Според мен Итачи е достатъчно интелигентен на тази възраст да събуди Шаринган от много по-малко. Или просто е чакал някаква съвсем малко побутване, за да стане и това е било това може побутване. Може би е било последната капка в чашата. В легена. Да. Говорихме за другите учиха. Нека поговорим примерно за Шисуи, който е голямо влияние върху Итачи, върху тренировките, върху изграждането му като съответно нинджа. Какво мислиш за тяхната връзка, тяхното отношение един към друг? Това е много, много интересна динамиката между Итачи и Шисуи, тъй като Шисуи е провъзгласяван от останалите членове на клана Учиха като така най-талантливия на неговото поколение, който си е доста голям товар, като имаме предвид какви други герои са излезли от Учиха клана. Реално виждаме динамика между двамата, може би най-силни на своето поколение в Учиха, които се обединяват и за мое щастие лично се обръщат срещу клана. Като цяло за мен Шисуи не заема по-скоро ролята на по-голям брат, а по-скоро ролята на друг баща на Итачи. Специално аз така разглеждам тяхната връзка, тъй като наистина виждам много повече растеж и възпитание, провокирани от Шисуи, отколкото от Фугако. А смяташ ли, че Шисуи е по-силен от Итачи? Защото самият пък Шисуи казва, че Итачи е по-силен от него, въпреки че Шисуи е смятан за най-силния учиха на неговото време. Зависи, защото, въпреки че смятам наистина, че Итачи е по-силен от Шисуи, според мен това е било личното мнение на Шисуи по това време, без да се знае дори какви са способностите на Итачи, лично от негово наблюдение за това той какви граници има, знайки той какви граници има реално, с които ние все още не сме запознати. Да, тъй като самия герой беше показан за много кратко време и аз намирам някаква истина в това, тъй като вече в последствие Итачи доказва, че е по-силен. Но специално за историята, според мен, просто единственият, който може да си вярва по това време е Шисуи, тъй като само той си знае лимита. Да, пък, понеже споменахме бащата на Итачи, мислиш ли, че той оказал някакво влияние върху изграждането на Итачи като човек? Защото, примерно, пък той му е любимия син, той го фаворитизира, за разлика от Саски, който е малко по-назад в класацията. Независимо, че Фугако предпочита Итачи, според мен Итачи не предпочита Фугако, ако така мога да се изкажа. То се показва още от самото начало, тъй като мирогледа им се разделя още когато на 4 в сцената, в която Фугако му обяснява неговите възгледи за живота на труповете на останалите нинджи. Самата им връзка е много предизвикателна, специално за Фугако, защото Фугако има някакви предубеждения и очаквания от Итачи, които Итачи през цялото време, показвайки чрез монолозите си, чрез разговорите с Хокагето, с останалите близки до него, с Шисуи, че просто той не отговаря на тези критерии, които Фугако има и на този образ, който Фугако си изградил за Итачи във времето. Така че според мен при тях е малко игра на котка и мишка. Един се опитва да изгради някой да го гони, другия се опитва да избяга изцяло от... Един се опитва реално да го изгради в своя образ, а другия се опитва всячески да избяга от този образ и да поеме по съвсем различен път, който е тотална контра на това, което Фугако изповядва като философия. Фугако вижда колко е силен Итачи. Всъщност иска съответно той да си е на страната на клана, защото е бойна сила. Все пак Итачи показва още от, мисля, че 8 или 9 годишен, че е по-бърз от средностатистически Джонин, какъвто е майка му, който спасява Саски от фрагмент, който пада след атаката на деветопушатата.
Смятам, че наистина има основания все пак, когато разполагаш с такова оръжие и то ти е първородния син, да имаш някакви да кажа, адмирации към него и да имаш някакви допълнителни изисквания и може би Фугако до някаква степен пада жертва на това нещо, тъй като е прекалено сляп, за да види точно в какво се превръща сина му. В нещо, в което той реално не е много съгласен. Да, не подкрепя реално. Определено не подкрепя. Да, не иска да тръгва по този път. Да. Добре, продължавайки с историята и живота на Итачи, следващата стъпка съответно е Амбу. Да. Какво мислиш за времето му на Итачи в Амбу? Зависи. Говорим ли за времето, в което Итачи се е подготвил с Шисуи, за да влезе в Амбу? Не, вече след като е влязъл, след като е влязъл, защото той е, може би, най-младия също. Той е най-младия, да, той е най-младия който член. влиза. Това, което забелязвам от самото начало, е, че Итачи влиза с умисъл в Амбу. И тя не е тази, която са възложили от клана му, специално баща му, за да бъде двоен агент. Той си има собствена умисъл. Това, което мисля за Амбу престоя му е, че го подготвя поне малко за нещата, които ще изпитва вече в бъдеще като двоен агент и като агент под прикритие далеч от селото си. Според мен лично това е един от най-добрите един от най-добрите начини да покажеш какъв ще бъде един герой в бъдеще, когато го поставиш в някаква такава ситуация, която го кара да израсне по същия начин, по който го представяш след това. В престоя му в Амбу той е бил мисля, че в отбора на Какаши, да, където изпълнява доста тайни мисии. Отделно, че шпионира и своя си клан и се прави, че шпионира Амбу и Хокагето. Реално той това прави и когато отива в Акацки. Той играе двоен агент. Така че това според мен е една доста добра подготовка и начин самия Итачи да се изгради като човека, който е, и за да е успешен в мисията си, която аз вярвам, че беше успешен накрая. Но пък самия Хирозен казва, че в Амбу той влияе много негативно. Много мрак се събира, нали? По същия начин и съответно Какаши го махат, защото забелязват вече мрака, който се събира в душата. Да, дали това по някакъв начин то това е по-скоро е отнесено към самото естество на Амбу организацията, тъй като там, доколкото пише в материалите, те по-скоро са елитни убийци, които са много по-отдалечени от човечността си, отколкото нормалните нинджи, тъй като все пак говорим за доста тайни операции, за доста задкулисни игри, където със сигурност голямата чувствителност не ти е приятел. Не е в плюс, да. Да, говорим за тайни агенти, шпиони, хора, които трябва да отидат и да убият невинни, може би невинни, или хора, които дори не могат да се защитават само и само за да могат да бутнат някаква политическа или военна цел по-напред. Това е цялата идеология на Амбуто, което е в контраст с личността на Итачи, която е хиперчувствителна. Да. И съчувства на хората, и иска да помага на хората реално. И съответно, говорейки за Амбу, няма как да не споменем и Данзо, който пък съответно е и причината Шисуи да умре. Да. Какво е мнението ти за цялата тази част от историята? Какво точно съответно Данзо, който взима окото на Шисуи, и съответно това довежда до смъртта на Шисуи. Да. Той се самоубива, нали, Итачи вижда цялата тази история, запозната се защо става това. Това какво ти е мнението, как ти повлия на историята, на виждането ти за Итачи и съответно за Данзо? Да, интересното, което е, че Итачи от самото начало, когато се запознава с Данзо,
според това, което съм гледал и съм чел и е показано. Много бързо осъзнава що за характер е Данзо и много бързо започва да гради, може би 3-4 хода напред това, което ще предприеме срещу него, както поставяйки робите на Данзо от Рут под генджуцу предварително, за да може да се измъкне от тях някой ден. То през цялото време няма доверие на този човек, което според мен е още един фактор, който говори страшно много за интелигентността на Итачи на 12-13 години. Останалата част е по-скоро отнесена към Шисуи и факта, че Шисуи е прекалено вглъбен в самата мисия и постигането и че пропуска тези неща, които Итачи хваща още предварително за Данзо. Това според мен е ключова разлика между Шисуи и Итачи, тъй като вече говорим за доста... Според мен те са наистина доста равни като сила герои, като талант, но това според мен е едно от нещата, които дава превес на Итачи на Шисуи, че наистина може да мисли светкавично и да преценява хората много по-бързо, отколкото Шисуи би могъл. Самото престъпление на Данзо да посегне на Чаригана на Шисуи е нещо, което се знае много по-отдавна от други източници, от Хирозен и така нататък. Самата история на Данзо и самата му жажда за сила и впечатлението му от клана Учиха. Просто е доста логично да посегне над едно от най-силните оръжия на Учиха, което е Шисуи и специално неговия Шаринган, който разполага с тогава най-силното генджуцу, което е Кота Мацуками. Да. Така че съвсем логично се стига до тези неща, тъй като според мен невъзможността на Шисуи да осъзнае заплахата по-рано кара Данзо да предприеме това нещо, което е далеч по-лесно, отколкото според мен би следвало да бъде. Да. И тук вече се явява и съответно въпроса селото или клана. Защото... Селото. Да, той Итачи всъщност така мисли, но ако пък беше стигнало до истинска битка между селото и клана, какво би станало всъщност? Дали биха спечелили клана Учиха или селото? Според мен, ако говорим за село срещу клан, селото винаги би било по-силно, тъй като говорим и за село, в което все пак живеят и потомци на Сенджо. Оставим факта, че Сенджо са най-големите противници и най-достойните противници по-скоро на Учиха клана. Според мен просто генетическото разнообразие на селото и самата големина на селото и самата идея, с която селото е било направено, просто по всякакъв начин превъзхожда идеологията и единността на клана. Защото клана, особено Учиха, са доста отделени от психически и физически, може би, са доста отделени от останалите членове и според мен чисто психологически, чисто като заряд и като инспирация, така да го кажа, не могат да се борят с силата на огъня. Да, но пък може би също и селото е възприемало, че Учиха са силни, защото все пак те могат да контролират делопашатата. Те определено са силни, но все пак има и предвид, че говорим за няколко доста различни клана, които живеят заедно, разменят генетичен материал, разменят опит, разменят любов по този начин, приятелство. И говорим за един клан, който е хиперчувствителен, който се изолирал сам в себе си дори преди да бъде изолиран. И независимо колко желаят Учиха да господстват над Коноха, според мен просто няма как да стане чисто базирано на мотивацията на останалите кланове и на суровата сила, с която те разполагат, тъй като говорим за Хюга, говорим за Сарутоби, говорим за Нара, говорим за Сенджо, говорим за
Узумаки, говорим за още доста клонове, сега не мога да изброявам всички, сигурно ще изпусна някой, но реално нямаме и информация как учиха се справили срещу всички тези кланове по време на войната по време на щатската война, доколкото, ако мога така да го преведа буквално. Тъй като никога нямали сме данни за това как се справили срещу всички тези кланове наведнъж. Според мен ще им е доста трудно. Тъй като комбинирани тези кланове, както е показано и с Иношика Чо, имат доста голям потенциал да направят доста заедно, отколкото разделени. Учиха, според мен, са точно обратното на това единство, което Коноха би искал да проповядва. Те са разделени, сами са си и искат да превземат всичко базирано на техния Шаринган и на техните сили, което според мен със сигурност няма да е достатъчно с оглед на всичко останало, което се случва в Коноха от гледна точка на сила. И вече стигаме до съответно великия момент, в който Итачи съответно избира селото и убива клана. Какво мислиш за този момент, когато се разкри какво се е случило, как уби съответно и родителите си и остави само Саске? Така, доста хора, първо искам да отбележа, че доста хора, поне аз съм останал с такова впечатление, доста хора мислят, че е просто някаква прищявка на Итачи да достави Саске, но това всъщност е доста добре описано в предишни материали, че Саске като по-малък брат на Итачи играе доста специална роля в неговото развитие и както всички сме виждали според мен, Саске се зарича пред Итачи се зарича пред бебе Саске, че ще го защитава каквото и да стане. И това е един от главните му движещи мотиватори в цялата история. За мен беше много изненадващо, че отиде да потърси, когато го гледах за първи път, че отиде да потърси помощ от Тоби, тъй като през цялото това време сме били останали с впечатление, че той го е направил сам. Но може би така е преценил самия Кишимото да го напише по този начин, за да все пак да смекчи малко и статута на Итачи като герой, за да може да развие Саски и Наруто. Да. Преди да продължим, нашите партньори от Hobby Games имат подарък за теб като наш гост. Благодаря. Заповядай. Надявам се да ти хареса. Отново да спомена, специален линк е оставен долу в описанието, където може да използвате хубави промоции, като поръчате от нашите партньори, както казах, Hobby Games. Mr. Pizza също имат код Anime15 за 15% отстъпка и новите ни партньори Aurora Spray Art, които имат код Anime10 за 10% отстъпка поръчка на рисунки. Продължаваме вече съответно с следващата стъпка, когато Итачи се връща в селото, вече като член на Акацки. Какво беше първото ти впечатление, когато го видя да се появява с Кисаме, съответно срещата му с Какаши? Това ми беше първото впечатление от Итачи, защото аз съм започнал да гледам Наруто само от анимето. И това ми беше първият досег с Итачи. Преди това съм виждал само някакви рисунки, не съм знал за какво и да реч. Беше ми малко страх от него, честно казано. Няма да лъжа, особено от Кисаме. Но първото ми впечатление беше каквото предполагам на абсолютно всички останали, че това е бати гадняра. Да, това е всъщност дълбочината на... Да, че иска да направи много, много щети, навреди на много хора, специфично на едно русово момче, което на него е кръстен целият сюжет. Нещо, което ми направи впечатление до момента, гледайки Наруто, беше уважението и респекта на Какаши и на всички останали джунини в селото към самия Итачи, без да знам тогава на колко години е. Чисто сравнявайки го с останалите злодеи до момента, които бяхме видяли, да речем Забуза, да речем Орочимаро. Просто самия респект и самия страх, който може би по-големите джонините изпитваха към Итачи, ми даде така ясно да разбера, че този човек ще бъде главният лош в цялата система на малкия Наруто, на оригиналния Наруто като серии.
Това ми беше първото впечатление от Итачи. Беше доста така кратко и ясно, че това явно ще бъде лошия на лошите. Реално там виждаме и способностите му. Той се изправя срещу Какаши, който нали, се считат за доста силен нинджа и го унижава по един начин. Това ме шокира в началото, тъй като до момента бях свидетел на Какаши как се справя с доста така напудрени, предизвикателни и напудрени герои. И следващия момент просто се огъна като малка клонка пред някакъв с черна роба, който малко прилича на Саске, но с малко повече бръчки под очите. И си какво става? Този май е наистина трябва да... Има способности. Да. Малко ме е страх. Но да, това беше първото ми впечатление от Итачи. Предполагам и каквото Кишимото искал да създаде в зрителите. Следващия момент, в който всъщност виждаме способностите на Итачи е когато се среща и с Джирая. Това също е доста интересна и нали, впечатляваща битка. Имаш ли мнение дали Итачи щеше да спечели, ако бяха се били наистина с Джирая или Джирая е по-силен? Според мен самия стил на бой и самото IQ на Итачи е доста по-развито от това на Джирая, независимо, не казвам, че Джирая е с ниско IQ, той е един от най-умните, все пак е един от най-умните герои в Наруто, все пак е и експерт по инфилтрация и шпионство, но просто Итачи е на друго ниво. Според мен, 1-1 Итачи би бил Джирая. Вече може да задълбаем, но това ще стане много дълго време. По какъв начин Итачи би намерил начин да победи Джирая? Само ще кажа, че Джирая би имал шанс повече срещу Итачи и Кисаме взети заедно, отколкото само с Итачи. Добре. Там вече срещаме и връзката на Итачи с Саске, където му казва да стане по-силен, за да го победи. Където го натупа и на мен ми стана много приятно. Вече следващия момент... Не съм фен на Саске и си личи, предполагам вече до този момент. Мисля, че зрителите усетиха това. В следващия момент виждаме и битката на самите Итачи и Саске. Тя е бърза, едностранна и болезнена. Не, вече говорим за Саске, който е придобил сили. По-натам. Тази битка, какво мислиш за нея? Как ти повлия на мнението за Итачи, на мнението за Саске, което очевидно не е най-положителното? Имайки предвид всичките появявания на Итачи в Шипуден сериите, които бяха, аз лично не бях изненадан до момента, до който Сусаното не беше представено в историята. Тъй като за мен до този етап вече Итачи беше утвърден като един от най-интелигентните и най-пресметливи герои в самото аниме. Това, което бях изненадан наистина, беше разликата, все още разликата между Итачи и Саске, независимо от това през какво Саске беше минал до този етап. Това много ме впечатли, тъй като наистина бяхме свидетели на Саске като така ако мога да се изразя като втори протагонист до този момент. Доста епизоди и доста развитие, доста джуцута, доста сменени запетайки на Шарингана. И все пак не беше дори близо до силата на Итачи и до пресметливостта на Итачи. Както бяхме видяли в самия бой, той винаги беше 5 хода напред, което е наистина доста трудно вече за това ниво на водене на бой. И този етап на самото аниме и развитието на Саски, тъй като все пак може да стъпим на това той какви противници беше победил преди това нещо, преди Итачи. Говорим за Дейдара, говорим за Наруто 2 пъти, веднъж физически, веднъж психически. И цялото това нещо, цялото отношение между Саски и Курама го беше изградил като един така доста спокоен, доста пресметлив и доста
предприемчив като нинджа. И въпреки това Итачи беше също толкова, дори и повече. Което беше така доста голям шут в лицето на Саске за мое щастие. Имаме предвид, че даже Итачи вече е с напреднала болест. Това го изтощава. Да, това пропуснахме, може би да споменем. Самата болест, според мен, е една от най-големите сили на Итачи, тъй като неговия начин на бой е породен изцяло и само от това с колко здраве той разполага. До момента, до който го виждаме. Той винаги бил пацифист и се е борил да побеждава в битките си по възможно най-мирен начин и с възможно най-малко усилия и щети, но самата болест, според мен, го бута на следващото ниво, за да развие останалата част от арсенала си по такъв начин, че да може да примами противника и да го предаде по възможно най-бърз и безболезнен начин, освен за него, така и за Итачи. И там вече виждаме и братската любов на Итачи към Саске. Нали, той накрая вместо да... Да, вече тогава картите падат и за мое изненадване. За моя изненада. Тогава наистина не го очаквах. Аз мисля, че първи път, в който го гледах, бях 8-ми клас или нещо от сорта преди 100 години. Тогава въобще не очаквах това развитие, тъй като до момента Итачи за мен просто искаше Шарингана на Саске. Да. И цялото това развитие наистина ме хвана неподготвен. Всички очаквахме просто да му вземе окото. Да, определено. Той направи това, което винаги е правил с него. Да, но дори и сляп с останалото беше наистина впечатляващо как успя да се задържи и как да пести самата си сила, което само показва за опита му и за желанието му да продължи и да бъде истински и честен към това, което наистина мисли и което иска да постигне. То всъщност е да получи мир и да се опита да разреши всички конфликти с възможно най-малко насилие. И това е всъщност, което прави последно преди да умре. Да. Признава си всичко на Саске и му казва какво е. Той Саске вече беше запознат, нали? Не мисля, че той издава абсолютно всичко на Саске. Според мен това трябва да го препишем все пак на Обито. Но една голяма доза от жокерите, които даде на Саске, за да може да се усети той самия, се погрижи да ги даде. И Итачи просто ми потвърди, че това, което Обито му е казал, е истина, за да не се съмнява и за да знае всъщност. Което още веднъж говори за това колко хода напред мисли Итачи, тъй като говорим все пак за... той е почти пред умиране и вече може да пресметне, че някой там има, който ще разкаже на Саске историята и затова дава всички тези насоки, всички тези жокери, за да може Саске да бъде по-добре екипиран да ги понесе. Да, и във връзка във връзка с мисленето с няколко хода напред, съответно няма как да споменем и взаимодействието му с Наруто, как той, нали, всъщност имплантва. Да, той отново 5, 6, 7, 8 хода напред мисли. Реално с имплантването на гарвана, който носи Кота Мацукамито на Шисуи, не бях сигурен от начало кога ще изиграе роля, но очевидно изигра роля във възможно най-ключовия момент, в който Кишимото според мен можеше да го напише и той не беше свързан до такава степен с защитата на Саске, отколкото с защитата на Коноха, което беше гениално, тъй като все пак знаем, че Шисуи не е брат на Саске, на него целта не му е била никога да защити Саске, неговата цел беше да защити селото. Така че доста добро решение според мен от страна на Кишимото. И реално благодарение на това решение Итачи се измъква от Едо Тенсей и съответно успява да помогне на Наруто. По този начин отново става оръжие на Коноха и започва да се бори да се бори за спасението на селото. Да се бори в тази насока, което наистина големи адмирации към човека, който го написал, тъй като според мен лично да използваш силата на Шисуи, за да развиеш характера на Саске. Нищо от тук абстрахирам се от това, че не съм фен на Саске, просто според мен нямаше да бъде до такава степен впечатляващо.
А какво мислиш всъщност за Едо Тенсей Итачи? Добре. Още по-силен ли от това, което е? Ами, тук вече говорим за Итачи с всичките му инструменти, без болестта и с безкрайна чакра. Така че със сигурност бих казал, че е далеч по-силен от това, което е бил като жив. Един от малкото Едо Тенсей, които мога да си позволя да го кажа съвсем сериозно, но самите факти и самите премежи, през които Итачи е минал приживе с тази болест и с липсата на голяма чакра и с издръжливост и цялата тази камара от хапчета, които пиеше да се поддържа жив в момента, в който той развие целия си арсенал, за да може да преодолее цялата тази слабост и в един момент е абсолютно здрав, не може да умре, няма изтичане на чакра, няма край на чакрата. Това само би му било в... С пълна сила да се бори. Определено. И съответно най-впечатляващата битка на Едо Тенсей Итачи с Кабуто. Да. Какво ще кажеш за това, за цялата среща на Итачи с Саске и съответно битката им като братя с Кабуто? Аз лично не съм фен на тази битка, защото начинът, по който свърши, според мен можеше да бъде развит по съвсем различен начин, но вече говорим за съвсем, как да го кажа, съвсем извън съвсем извън Наруто фактори, които играят на това нещо. Така че може би за нами беше лесния отговор на това Кишимото да спести време в мангата. Самата битка до тогава написана, според мен беше много добре представена и в анимето, и в мангата, тъй като показа целият растеж на Саске през очите на Итачи. И самия Итачи можеше да блесне с чисто и само заради факта, че вече няма какво да го спира, да, буквално. Можеше да покаже целия си потенциал и беше общо взето едно прехвърляне на щафетата, което според мен беше наистина доста добре направено. А мислиш, че по друг начин би могъл да победи Кабуто или и за нами беше единствения начин? Да, но няма да не стигнат със сигурност миналите, които доста съм мислил над факта, но да, определено имаше много други начини, по които да победи Кабуто, без да го убива и да го накара да развали Едо Тенсей. Добре, и един малко по-интересен въпрос. Едо Тенсей Итачи срещу Едо Тенсей Мадара. Според теб, кой би победил в тази битка? Тук с риск да нараня чувствата на всички останали фенове на Итачи, според мен Мадара би победил. Според мен Мадара би победил не толкова защото е по-силен от Итачи, просто самия Итачи и самия му арсенал е изготвен на база на това, че всички останали са доста по-надолу от него в иерархията на интелект, на физически умения, на джутсу умения и на каквото и да било друго. А примерно също Петте Кагета? Също Петте Кагета със сигурност бих се замислил дали Итачи не може да ги поеме петимата наведнъж. С тях бих бил склонен да споря, че Итачи може да се справи. Ако е Едо Тенсей, разбира се. Да, говорим за Едо Тенсей да, Итачи. Но аз лично виждам Мадара като доста равен на Итачи, което не съм, може би ме е било страх да се замисля, но лично според мен на първо четене, според мен Мадара е може би малко по-подготвен да се справи с Итачи, отколкото Итачи подготвен да се справи с Мадара. Да, все пак и Мадара е доста по-голям злодей в историята. Да, все пак трябва да има градация. Да. Малко за плот. Не може Итачи да бие всички в крайна сметка, колкото и да го харесваме. И за... Саске, това е важно. Аз съм доволен. Определено няма да се разберете с Итачи, защото Итачи вярва в брат си, докато ти не вярваш в брат му. Така. Добре, за финал, освен Итачи, кои са други твои три любими герои от анимето? Другите любими герои? Шисуи, Тобирама, Минато. Защо? Шисуи. Не харесва Учиха. Тобирама. Много джуцу измислил, не харесва Учиха. За Минато имам доста да кажа. Ако почна сега, ще ни трябва още един
епизод. Епизод, да. Съкратено. 3 думи. Flying Raijin. Окей, кратко, просто ясно. Просто не искам да влизам в подробности. В минато, да. Добре, за човек, който харесва Итачи Учиха, явно не харесваш Учиха. Да, Само не това харесвам. ще кажа. Може би омразата ми към Учиха би била сравнена с тази на Тоби Рама. Вау. Просто не са ми, да кажем така, просто не са ми симпатични. Няма нищо против тях, просто не са готини. Тоест си съгласен, че клана е окей, че си замина и остана... Да, не са печени пичове, няма един, който да ми харесва. Ако беше на мястото на Итачи, щеш ли да приключиш Саски и направо Учиха да го няма? Ако бях на мястото на Итачи, да. Но Итачи си Итачи. Нищо лично към феновете на Саски, но все пак може и без Саски. Да. Добре, мисля, че направихме доста интересна дискусия. Съответно, минахме само върха на айсберга, но няма как за това време да покрием всичко. Следващия път, да, ще говорим за минато, евентуално. Ако съответно... Може да продължим и за Итачи. Аз мога да говоря още един подкаст за Итачи. Но... Нямам нищо напротив. Но да, няма да ни стигне цяла вечер, най-вероятно. Благодаря на зрителите, че останаха с нас до края. Аз благодаря. Съответно, отново да напомня за нашите партньори Hobby Games, които са подготвили специален линк с отстъпки за тези, които си поръчат онлайн. Пак казвам, страхотни подаръци за вашите приятели. Отново Мистер Пица, с които гледането на аниме е по-приятно. Код аниме 15 при поръчка онлайн. Съответно всичко е с 15% отстъпка. И новите ни партньори Aurora Spray Art, които имат код аниме 10, при който поръчка онлайн може да ползвате 10% отстъпка. Ако ви е харесал съответно нашия подкаст, лайк, сабскрайб, може да ни подкрепите с бутона Супер лайк и съответно Revolut, за да продължим да правим готини клипове за вас и да се забавляваме. Да спомена, понеже Здравко съответно е идвал на наши куизове, може и вие да заповядате, да си спечелите някоя готина награда от Hobby Games. На всички, финалист на всички. Може да кажеш какво е преживяването в куизовете ни. Доста забавно, всеки път много добре си прекарвам. Пропуснах само последния път, но това не беше пожелание. Но да, все пак може да заповядате да видите, наистина е много готино преживяване и съответно да се запознаете с готини хора и евентуално да имате шанс да участвате в нашите подкастове съответно.